радости на тебе дадох. Аз всички песни с тебе споделих. Аз всички пътища от теб изстрадах. Аз всички дни на тебе посветих. Аз всички удари след теб събирах. Душата ми една не изгоря и ако трябва утре да избирам, отново теб ще избера. На запад, ако тръгнеш по морето, или на юг от синята река, Говори на български сърцето. България си моята страна. България, вековна и красива, разпъща си твоите деца. И знаеш, че любовта към теб, родино, е вечен огън, страст и светлина. И колкото разкидам по земята, и колкото разпещам кръсти, за мене няма друга като тебе. Българио, единствена си ти. И колкото разкидам по земята, и колкото разпещам кръсти, за мене няма друга като тебе. Българио, единствена си ти. Българио, какво си ти? Прашинка и безкрайност, земя, огнище, обич и небе. Светът е необятен по случайност. Но в този свят аз имам само теб. С всичките ти изгреви и залези, с възходи и безропотни падения. Предавана, обичана, прощавана. Ти ставаш дом и после пишеш времето и влагаш мечтите ни надежда. Най-светлото през мрака препокрила. А името ти, синоним на нежност, повтаря, че човек е дух и сила. И всичките истории повтаря, поне докато първо не запомним, че бъдеще се пише само с вяра и с топло чувство, че не сме бездомни. Такава си, избрах да бъда с теб. Една мечта. Разцъфнало кукиче. Земя, огнище, обич, Небе. Ти идеш от дълбочината на вековете. От потъмнелите страници на историята се усмихват твоите бездънни очи. Косата ти е прошарена от среброто на времената. Нозете ти са боси, а петите напукани. Наместо белези от златни гривни, по ръцете ти личат следи от вековни вериги. а над мокрите очи, на твоето високо чело, има черен кръст, горен с огън. От кога са мокри тия тъмни и дълбоки очи? От ония ли ден, когато ти вървеше през пожълтелите папрати, под кестените на беласица и бързаше да допреш устни до челата на ослепените самуилови войници? Тогава ли се наляха очите ти? Или в оня ден, когато палачът на Челеби Сулейман надигна ятагана, за да отсече главата на светия старец Евтимий и ръката му остана вкаменена. Аз чувам, както ти, твоето сърце, в тъжните народни песни. Твоята пръст е раждала хляба на моите деди. Ти ме научи да квася в студения кладенец, коравия залък на нашето време, за да умекне. Ти приюти в недрата си своите храбри синове, обвеяни в ореола на легендите и подвига. Ти си тази шепа земя на Балканите, която се нарича България. Такава малка, а така безкрайна, като обичта, като народа. Коленича пред теб и целувам твоята невидима десница. България, това съм аз. Момчета, казвам ви го просто, по дядо Вазовски дори, че днес на вашата сила Господ Отечеството повери. Днес не е време за куршуми. И нека всеки в този час си взема само тези думи. България, това съм аз.
И тя ще стане черква бяла, под златна ангелска дъга. Ще бъде роза разцъфтяла в самата Божия ръка. Щом стихне днешното безчинство и подир вашия оброк възкръсне своето единство, човек, отечество и Бог. Щом всеки с душа съгласна и пълна с любородна страст си каже простичко и ясно: България, това съм аз! Българио, аз искам да те събера в стих. Не мога. Аз искам цялата да те прегърна, ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарила? Не мога. И пред братката могила, пред шипка и пред вола коленича. И без да казвам колко те обичам. С една сълза и кървава и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза на радост и от скръб проляна, сълза, в която ти си цяла сбрана. Поклонници на чужди етикети, на чужди гербове имена, винете ни, винете ни, винете, макар да нямаме вина, за обичта към българското знаме, към българския слънчев чернозем. Родили сме се българи и няма рождената си кръв да отречем. И припомнете си, къде до днес от ризи на обесени мъже шито знаме, за да има Левски и да умре безсмъртен на въже. През тези ясни дни и ясни нощи не гледайте на нашето състръв. Отец Паисий обикаля още и проверява българската кръв. Но аз оставам. Аз и днес оставам наследник на безсмъртни имена. И през горчиви сълзи продължавам да пея горда стара планина. И винаги през изгрев или заник бих минал и през иглени уши, за да бъда като верен браник за българите, български души. Задуй, сбудувам и не падам ничком, и не целувам чужди знамена. И казвам аз, България, над всичко, над всичко, над всичко и за всички времена. България, където си роени, тук живее български си. До теб там високо ти